така, мили приятелчета, след големи премеждия, както видяхте и в предходният епизод, нашата платка е готова и кулминацията настъпи. Така, аз предварително, както забелязвате, съм се подготвил. Първо, и в предходното видео мисля, че бях казал, ако ме не лъжи паметта, че искам малко да се гавря и да се габря с гавря. Да, правилното произношение е гавря, да. Да се погавря малко с 2N355. И какво искам да кажа? Гавря, да го пусна на предела му, да го видя какво може. Може. Така. Едно осцилоскопче сме си свързали. Едно уредче сме си свързвали. И тук. И тук отдолу имаме еквивалент на високоговорител. На говорител. Еквивалент. Високоговорител. Да, пак говоря глупости. Имаме еквивалент на говорител с импеданс 4 Ома. Свързали сме си едно генераторче. Егона. И тук към цялата работа сме си свързали едно кафенци. Нали, скрил съм го да не му правя реклама. Чакай малко. Тук стават пак реклами. Да. Да не правим реклами, просто чашката ми е такава. Така, пи ми са кафенци. Много ми са пи кафенци, обаче да ви кажа, проточния ми бойлер изгоря. Кафе машината ми е задръстена. Абе много ми са пи кафенци. Тъй, нямам с кой си стопля водичка. Тъй, никой не е пил кафенци от усилвател. Аз да съм първия. Така, да се върна на темата, сега съм прикал глупости. Помежду другото, сериозно ще пия кафенци. Тъй, в крайна сметка епопеята дойде, ще се опитам да изкарам амплитудна частотна характеристика, или така нареченото АЧХ. Колко ще е точно, сега програмка не съм си закачал, признавам си честно, нямам, ама и осцилоскопчето е там сладур и той ще ми свърши работа. Така, предварително да кажа, и кюфте там. Да, кюфтето. Фокусира. Ето и кюфте. Ето и кюфте. Малко дрънка, не му обръщайте внимание. Нали, тестов ми е, въобще не ме интересува какво се случва с него, носи на бой. Даже да бъда реалист, вчера реших да заварям с него. В буквален превод. Държи на бой. И така. Или приятелчета, обръщаме се специално към осцилоскопа. Осцилоскопа съм го пуснал да измерва честота. Размах на сигнал от пика до пика. Действащо постоянно значение. Ще видите долу и нещата, които са обозначени, които ще стоят постоянно, ще се показват. И на уред ще ви покажа. Въпреки че уреда малко така дава от себе си, но както и да е. Така. Да си стоплим едно кафе. Така. Оба! Само да намеря къде му и ще писелчето. Пак казвам, трафа си бръмчи. Тъй. Годи си на 50 Hz човека. Да видим. Честотата, която ще пускаме, 1 кГц. Айде! Само, че ще трябва малко да дигнем волтна клетка. Защото ще му доди солено. 10 волта на клетка. Така, продължаваме да вдигаме. Дигаме. Малко развертката да въртнем. Че да виждаме по-добре. Тъй. Продължаваме да вдигаме. Продължаваме. Докато стигнем 20 волта, никой не му пука. 15, 17. Ох, водичката ми пуши.
Тъй, вече сме в клипинг, както забелязвате. 22 волта в клипинг. Така. Чиста синусоида. Колко е това, бе? Чиста синусоида. 20 волта точни. Ма като казвам точни. Уредът ма лъжи, той пише 19. Да. Ама действително сме са пии кафенци, да видим. Я да видим и кафенци ще пия ли. Оха, нещо пуши. Фокусирай, бе, човек. Така. Ще си стопля водичка. Много добре. Значи, какво правим сега? Да фаем да поумножаваме малко. Видяхме, имаме чист синус 20 волта. Че не мога да се настроя, ама. Малко накриво ще гледате, оставих с трипода накриво. Вече сме прави. Така. Намаляме тука. Ще го оставим да пей. И така, мили приятелчета, отиваме на честота 20 Hz. Подчертавам, още веднъж, нали, някой да не се очуди. Това са румънски транзистори 2N3055. Те в този процес ще се издънят. Гарантирам в това. Усилваме. 4 волта. Обаче съм забравил да си вържа осцилоскопа. Така, завързах си осцилоскопа показното. Айде, почваме пак да се вдигаме. Дай, 2 волта, 3 волта. Сега ще усетим трафа как ще почне да ми се кара. Така, само че нямаме развъртка. Така. 5 волта сме до тука. Продължаваме да вдигаме. 5 волта, сега ще видите къде ще почне да са дъни. Тъпото 2N. Така. 10 волта. И това е съвсем ниска честота, хора. Това са 20 Hz. Трава почна да ми се кара. 15. 17. Водичката пак отново пуши. Много добре. Вече сме в така нареченият почти клипинг 18 волта ниска честота. Нали? Но тук ме дънят транзисторите 2N3055, които са румънски. И те на тази гранична се дънят. Това са екстремни режими, нали, за всеки един нискочастотен усилвател. Надали някой ще го слуша на такава ниска честота. Тъй. Така, да превключиме на диапазон 20 кГц. Само момент да превключиме. Така, продължаваме на 20 кГц. Превключихме се. Да видим. Много добре, ама не виждаме идеално. Да понамалим малко. Айде. Аз па ептен му угънах чоколата. Ето и друга работа. Продължаваме нагоре. Така. Във високия диапазон честоти 2N3055 румънския също ще се огъне. В това гарантирам 16. В долния полупериод не знам забелязате ли какво става. 2N3055 този вид никакъв го няма. Той се огъва. 19 волта чиста синусоида при 20 кГц честота. Така, малко се поогъва, карат са 2N-ките.
да си призная честно, но надали някой слуша в такива екстремни режими. Нали, това го правим с цел да видим платката какво носи като товар. Така, признавам се, пак казвам, компютър не съм пускал. Чакам да ми заври водичката. Водичката да ми заври. Пуши ли е? Оха! Добре, казах, че ще пия кафенци. Да, ще пия на едно кафенце, ще видите и ви. Тъй, оставам след малко да му пуснеме и музичка, да му чуем и гласеца. Така, аз не съм приключил с този усилвател. Тоест, ще има още доста нещица да ви покажа. За момента ви пожелавам здраве, щастие, любов, късмет и до следващият епизод. Чао! Чао! До какви нови ефирни срещи? Аз нали казах, че ще пия кафе? Боже, кретен. Тъй, да, добре. Чай ще сипя водичка, само секунда. Тъй, тя поистина малко, да, ама аз ще си пия на едно кафенце. Тя е стинала да му се не знае. Тъй, нещо, ще си го притопля допълнително, но ще пия кафе от усилвател. Тъй, и до какви нови ефирни срещи говоря, моля ви са, мили приятели, преди сме му чули гласа. Така, да му пуснем и малко звучец. Казах да му пуснем малко звучец. Така, българска техника, аз така обичам да процедирам, българска техника, съответно и българска музика. Дано да не ми се карат платформите, но песента, която мисля официално да пусна българска, е на изпълнителя Георги Станчев. Поздрави за хората, които го харесват. Песента е Бъди звезда. Специално за всички вас. И още веднъж да кажа глупости, какви ефирни срещи. Сега ще ви ги пожелая, да? Преди съм ви ги пожелал, мога да кажа едно. Виртуалното наистина стана реално. Само да го кажа, не мога повече да усиля от това, защото имам 20 ватов говорител, нямам повече. Дори да чувстваш, че силни са те.
И така, мили приятели, още веднъж да кажа, виртуалното вече е реално, а сега вече мога да ви пожелая здраве, щастие, любов, късмет и до другия епизод. Чао! Чао!